Това е между другото Драгомир Богданов, който пише много книги на тази тема за македонците. И се искам да го питам, защото не иска да ми дава интервю. За какво го правиш, какво те кара да го правиш? Защото трябва да се помни кои сме и откъде идваме. Знаеш на къде отиваш. Така, затова го правя, защото обичам истината. Истината трябва да се казва поне толкова пъти, колкото от срещната страна говорят лъжи и хулят България. Затова. Откъде си ти, кажи? Аз съм от Благоевград. От Благоевград. От колко време си в Щатите? От Щатите съм от... за първи път дойдох в 1994 година за световното по футбол. Тогава бях тук на матча, когато България победи Гърция 4-0. И след това се прибрах. Това е първата победа на България на световно първенство и ти си бил жив свидетел. Аз бях на стадиона и имам снимка в... Разкажи за емоцията, която изпита. Една седмица не можа да говоря след това. От емоции, от викане. Ама осъзна ли го момента исторически? Или осъзнаваш го, това няма да се повтори никога повече. Това един път в живота се случва. Имам снимка в Чикаго Трибюн. Те са снимали публиката. Аз понеже бях точно до човека с тъпана и на първия ред, точно зад резервната скамейка. И така. Победихме. Такива емоции. Очакваше ли да победиме преди матча? Надявахме се. Но... Имаше ли много българи на матча или не много? Бяхме 10% от публиката беше българи, 90% синьо гърци и ние бяхме 10% само. Така че... Ама бяхте сигурно най-шумни. Бяхме около 2-3 хиляди човека, те бяха 40 хиляди гърците. Най-шумни, естествено. Ние ги надвиквахме и така. Просто като ви говориш... Не мога, една седмица не може да говоря. Такава. След това мислехме да ходим в Ню Йорк, в Тексас да гледаме другите матчи, но не успяхме, защото... Вие сте били сигурно самото начало. Не знаехме къде се намираме. Да. Даже като тръгнахме за матча, объркахме и отидахме в Саутсайд с един приятел. Черния квартал. И пеша там, ама се справихме, не е имало проблеми. Английски как бяхте тогава? Какъв английски? Първо хванахме автобус, градски автобус. И тук автобусите се, като влизаш, няма човек, който да ти взима парите, има една машинка, като слагаш и трябва да сложиш точно пари. А ние от България идваме с големи банкноти по $100. И аз вадя $100 и тръгвам да ги слагам в машинката и шофьора не! И хората не! Той се упъжи, те се упъжили. Защото те не ти връщат арест. Да. И ние, аз и този моят приятел, само стотачки носим. И тия хората събраха стотинки и ми дадаха. Съжалиха ми, викаш. Съжалиха ми бедните с стотачки. Така си, те ни платиха билетите де-факто. Ние нямахме дребни. И така, бяха ни изплашили от България, че са много скъпи билетите. И казваха нашите по телефона, като говорим, викат, верно ли, билети са по $500. Няма такова нещо. От едни гърци купихме билети по $20. Така бяха. Нямаха места, сядаш където намериш. Ние бяхме на първия ред. Точно зад. А стадиона пълен ли беше? Аз съм гледал матча, но вече не помня. Беше пълен. Но бяха гърци 90%. Ето и тук има голема гръцка общност. Да. В Чикаго. Те имаше гърци, тези от които купихме билетите бяха даже от Канада дошли. Така. Такива емоции. Няма повече. Я кажи пак да се върнем на конгреса след 24 години отново тук. Ти 2001 година бил ли си на конгреса? Не. Ние създадахме нашата организация през 2011 година. Ти и Станимир Динев. Стоян Дечев, който е учителя. По история. И Дамян Лясков, който е от Гоце Делчев. Но той не го знам човек. Не е много активен. Не го познавам. Сега в момента с Стоян Дечев сме от създателите, сме двамата. По принцип голема загуба е за Станимир Динев, защото той доста е начетен. Надявам се, че е временно това. Дано да има възможност пак да е част от това нещо. Защото ми е създател. И де-факто създавахме МПО Пирин и както виждаш сега покрай мен има вече... Аз де-факто не съм такъв човек, не се смятам за човек, който е инфлуенсър, обаче съм подлагал
да кажем. Не си подлъгал с твоята вяра в това, което ти каза, в истината, в българщината, българското, това, че носиш огромно българско сърце, това, че обичаш родния си край, което ние в България му викаме македонския край, нали? Заради това си ги привлекал. Географска Македония. И това не е нещо сложно, което правя. Не пречи на другия да ходиш по заведения, не пречи да имаш друг начин на живот. Това е между другото. И така, правим каквото можем да защитаваме родината и истината. Това е. На 1000 километри. Да. Не забравяме корените. Да, защото България, не знам дали се знае, но тук има страшна пропаганда антибългарска, която се води от Обединената македонска диаспора. Това са хора, които хулят и лъжат за България и българите всеки ден. И те са изнесли вече борбата извън Македония. И тук пред Конгреса на САЩ говорят глупости. Ма това защо е така смисъл? Защото сме българите индивидуалисти, защото нали имаше някакъв грък там, където е такъв един от най-големите техни герои, пак някакъв българин беше. Някакъв грък там, той българин, ама нали, има причи. Ето, ти ако погледнеш всичките герои, които са на Северна Македония, са българи. Да, така е, но възрожденците, цар Самуил и Времерота са българи. Това, че те ги лъжат децата им там и ги учат на омраза, това е нещо, което трябва да се промени. Особено ако искат да влезнат в Европейския съюз. То трябва първо самите те да знаят истината. Те може пак да кажат, нали, че днес искат да са македонци. Няма как да разберат истината, когато децата от най-ранна възраст ги учат на омраза към българите. И това е истина. Да. Като си дете и те обучават по този начин. Сега, хубавото нещо е, че ние виждаме тук и при нас, и в България, виждаме млади хора, които се включват към нас, към нашата организация, от Македония млади хора. Имаме тук в нашата организация имаме един човек от Битоля. В Лос-Анджелес, новия чаптер, имаме друго момче от Битоля. И така, това е хубавото, докато примерно при тях не виждам някой българин да се обърне и от младото поколение. Сега има хора в България, които са израснали през 50-60-те години, когато на сила комунисти са ги писали македонци. Между другото, баща ми също са го писали в първия му паспорт, 60-та година, и писало македонец. Той отишъл да си вземе паспорт в Благоевград. Те са му казали, това е заповедта от партията. Да. Баща ми е жив. Аз записал съм му интервю на камера. Как са го писали. Значи справяш си като инфлуенсър и като интервюираш. Правя каквото мога, макар че не ми се отдава. Историята. На мен не ми се отдава. Отдава ли се? Това нещо. Мога да пиша или да ходя, снимам документи по архивите. Колко книги имаш издадени вече? В момента са 10, мисля, бяха повече. Къде могат? В Амазон? В Амазон, да. Какво да ти напишат име Драгомир Богданов? Пишат Драгомир Богданов. И който иска и се интересува да разбере. Да. И Амазон ги продава, те определят цените, за мен е... при тебе ти не си за парите? Остават някакви стотинки там, центове. Ама не, аз знам, че ти не го правиш за парите. Аз толкова много съм дал, че аз 2 живота да живея, не мога да си ги върна тия пари, които съм дал за това нещо. Но съм намерил документи, които са непознати. Аз съм ги намерил тези документи в архивите и ги показвам, който иска да ги ползва. Такива като тебе, за жалост, след дълго време, след като си отидат, историята ги изнамира и почва да ги цитира и да каже някога народа. Да, архивари, историци и така нататък, и хора, които носят България в сърцето си на всеки посъд. Няма какво да се лъжеме. Едно време революционерите, аз нали не мога да съм на тяхното ниво. Не само ти, нито един от нас. 5% от българското население е извоювало свободата на останалите 95%. Да. И тогава имало чурбаджи, и тогава имало песни, танци, хора. Всеки сам избира. Сам избира, да. Има хора, които са жертвали и са постигнали свободата, която се радваме днес. Зарадвали се? И ние се опитваме сега да защитаваме. Сега е много по-лесно. Тогава хората са давали живота си, загивали са. Ние само трябва да устояваме и да казваме истината. Да я казваме. Просто да я казваме всеки ден. Защото
тези отсреща не И спират това да е лъжат. трудно. Не спират да лъжат и да хулят. И ние трябва да защитаваме. Ако истината не се казва, тогава лъжата побеждава. И ние трябва да се борим. С това, че завършим. Това ми хареса. Жив и здрав. Благодаря ти. Благодаря. Kako tebe milosrdja nigde ne najmo, i to